Здравейте! Хайде днес заедно да си направим един експеримент за това колко е качествено нашето алое в компания Elar Healthy Beauty. Ето така, сега ще сипа минерална водичка, обикновена водичка в 2 чашки. Ето така. Горе-долу са на едно ниво. Така, сега в тези 2 чашки с водичка ще сложа течен йод, който ще играе замърсителят в нашето тяло. Слагам така едно обилно количество, нека се отсвети хубаво водата. Така. Тук имам под ръка една пластмасова виличка, с която ще разбъркаме да се смеси хубаво. И съм си приготвила 2 макарончета. Ето, виждате, съвсем сухо макаронче, извадено от плика, не е потапяно никъде. Ще сложа 2 макарончета в водата. Да разбъркаме отново. Правото сега трябва да се отцветат 2 макарончета. Това са клетките в нашия организъм, които са изключително замърсени. Ето така. Така, нека ви покажа макарончето. Ето го и него. Това е замърсената клетка в нашия организъм. Сега, как действа и как почиства нашето тяло. Ето от аптеката най-хубавото алое, което предлагат, ми дадоха. Слагам едно стабилно количество от него във водичката и нека разбъркаме. Ще сложим и в другата чаша от нашето алое. Това в момента е с праскова, такова имам вкъщи, такова слагам. Нека сложим едно хубаво количество и от него. Започвате сами да виждате разликата, но все пак нека разбъркаме. Оставям чашките за 3 минути да поседят така, за да попият все пак макарончетата от течността, от водичката, от алоетата и се връщам веднага, за да ви покажа резултата. Сега ще ви покажа какво се случва с клетките в нашия организъм. Не съм слагала други неща, докато бяхте на пауза. Ето, това е клетката с обикновеното алое, най-доброто, което ми дадоха в аптеката. Ето и нашето макаронче, което е с алоe вера гела ни за пиене. Сами може да направите своя избор. Ето ги 2 макарончета.